Аз за единствената химия да пия, аз пия само единствено... Знаете какъв гръб съм направил? Направо искам да се хваля. Ама не мога. Защото ме е срам да се показвам по цици. Някак си от всичкото това набиране съм направил вече и цици. Тук вижте какво става, има какво са пипни, човек, what the fuck, гледайте. Направил съм цици, направил съм гръб, почнал съм да ставам като Дорито. Обаче... Някак си не искам се снимам с горнище, не знам защо. Искам да се хваля, но същевременно ме е срам. Ще пръснеш тениската. Аз между другото имам само единствено широки тениски. Аз май нямам нищо, дето е по мене. Я чай само да видим, има ли нещо, което да е по мене, да. A few moments later. Фитнеса не е толкова тясно. Даже това за фитнес не е толкова тясно, но тук почва да се личат някакви неща. Как има? Не мога да покажем мускулите, чат, съжалявам. Нямам така тясна тениска. Ата идея беше да съм като Холмър Симпсън в ония епизод и така да сложа едни щипки отзаре. Да е по мене. Разбирате ли? Потници нямаш ли? Притежавам само един единствен потник, който ми е голям и ми се ри много смешно, защото като го сложа и като дигна леко ръцете и тук се отваря, е така някакъв супер смешно. Ама аз го взех за 6 лева, така че. Аз за единствената химия да пия, аз пия само единствено креатин, колаген, омега-3 масни киселини, мултивитамини и още едно-две неща, ама като цяло нищо не пия сега. Аз не виждам слънце, откъде да имам витамин D? Разбирате ли, как да не пия витамин D? Аз не виждам слънце, тия лампи са ми слънцето. Аз даже днеска не съм спил дозата. Чакай, днеска какво е, бе? С на хапчета. Фък, креатин, само хапчета, брат. Намерих се един, дето мой са пи, става за пиене. Другите са